В същото време серия от заплахи срещу подставено лице, което участва в разследване на Нова за търговията с вейпове в Плевен. При това разследване наш екип успя да си купи райски газ и да поръча синтетична дрога на улицата, в най-големия квартал на града, пред училище. Това е той. Остави тигър. Райски газ, моля на мен. 19-годишният лекоатлет Детелин Николов от Плевен е младежа успял да си купи райски газ и да поръча вейп с дрога на улицата срещу училище в града. Успелих се така, за да спрат тези наркотици да се продават най-спокойно. Какво моля на мен? Вейпове. Вейпове, какви вейпове? Стревадете. Трева, ай ще му пише. Малко по... Може ли да намерим? Сигурно ще може. След като осъществи сделката, Детелин получи серия от заплахи в интернет. Ще те убия, ще те намеря, ще убия семейството ти. Страх не е за живота ни, страх не е за семействата ни. Детелин подава жалби в МВР и прокуратурата. Институциите са започнали проверки по неотложност. В същото време резултата от разследването на смъртта на 14-годишното момче, което почина в първия ден на годината след употреба на синтетична дрога. Момичето, което е донесло вейпа с синтетичен канабис, го е купило от дилър в София. Тя е видяла обява в интернет, провела е комуникация с малолетно лице от град София чрез приложение, след което е била направена среща тук в град София и вейпа е закупен сумата от 50 лева. И дилърът се оказа момиче на 14 години, което пък купило вейпа от младеж на 19. Той, макар и пълнолетен, трудно ще бъде подведен под отговорност за конкретния смъртен случай, защото не е прекия продавач. За дистрибуция на различни наркотични вещества да се използват непълнолетни и вече малолетни лица. Това са деца, които по нашето законодателство не носят наказателна отговорност. След смъртния случай полицията започна масови проверки в цялата страна. Преди дни в Плевенско беше разбито депо за синтетични наркотици. В София полицията иззе над 1500 вейпа и флакони с райски газ при друга акция. Човека е точен, той продава само този райски газ в града. На който? Познавам ли го? За новините на Нова, Мартин Георгиев.